следващите минути ще ви разкажем още една вдъхновяваща история, която доказва, че възрастта не е пречка, а само ограничение, което поставяме на ума си. За най-възрастния тенисист в света, 97-годишния Леонид Станиславски, разказва Мирослав Василев. Много неща биха могли да ни помогнат да запазим духа си млад. Спортът обаче е единственото, което кара и тялото, и душата ни да се чувстват живи, без значение от това на колко години сме. Казвам се Леонид Яковлевич Станиславски и съм на 97 години. Роден съм на 22 март 1924. Той е най-възрастният тенисист в света, според книгата на рекордите на Гинес. Украинецът започва да играе любителски тенис, когато е на 30. Така вече повече от 60 години Леонид тренира 3 пъти седмично, а след изпратено писмено искане от негова страна, Международната федерация по тенис за първи път въведе възрастова група на 90 години по време на световното първенство в Испания през 2021. Красив вид спорт. Това е елегантен спорт. Той е добро физическо упражнение, красива игра, но има и още нещо. Можете да играете тенис, независимо от това на каква възраст сте. За 97-годишния украинец често е трудно да намери достойни противници в своята възрастова група. Преди месец обаче той се изправи в приятелски матч срещу световния номер 6 – Рафаел Надал. Леонид казва, че най-голямата му мечта е да живее поне още няколко години, но и да остане активен тенисист до края. На 97 години е трудно дори да ходиш. Когато са на 70, хората казват, слава Богу, че доживях още една година. Между 70 и 90, благодаря на Бога, че доживях още един месец. Над 90 вече броят дните, така че аз благодаря на Бог за всеки един нов ден.